Мироопазващите сили на ООН ще останат на своите позиции в Ливан. Това обяви ръководителят им Жан-Пьер Лакруа. Мисията, която включва стотици европейски войници, заяви, че е била атакувана многократно от израелската армия през последните дни. Франция, Германия, Великобритания и Италия обявиха, че израелските нападения срещу мироопазващите сили противоречат на международното хуманитарно право и трябва да спрат незабавно. В съвместно изявление четирите страни подчертаха важната стабилизираща роля на миротворците в Южен Ливан и настояха Израел и другите страни да гарантират безопасността им. В понеделник израелският премиер Бенямин Нетаняху призова мироопазващите сили, разположени в Южен Ливан, да се изтеглят от определени позиции в близост до границата с Израел, като отрече армията му да ги атакувала.